Тази вечер се играят два мача от осми на финалите на Шампионската лига. В испанското дерби Барселона е домакин на Атлетико Мадрид, а Байерн Мюнхен приема Бенфика. Срещите са от 21:45. За първенството на хандбал на тая група при жените Шумен 98 победи Ники Спорт Сливница с 33-20. Без основни играчи бяха баскетболистите на Шумен за последните си два мача в първата шестица на А-група като гости. Те загубиха от Академик Благоевград с 61-122 точки и от Левски с 56-97. Баскетболистите на Шумен отново не можаха да се съберат в оптималния си състав и заминаха за мачовете в Благоевград и София без двама от най-силните си играчи. Янко Янков имаше лични проблеми и не пътува, а Димитър Янчев не можа да се освободи от работа и също пропусна срещите. В неделя шуменци играха с Академик в неговата зала. Старши тренерът на домакините Божидар Гьорев още след загубата в Шумен не скри разочарованието си и явно беше взел всички мерки за реванш. Той не беше толкова трудно, след като 20-годишният Андрей Иванов беше най-опитният в шуменските редици. Студентите нанесоха своя удар още в първата част, в която поведоха с 41-6. Гостите взеха втората с 26-18, но на практика срещата се доиграваше. Академик спечели с 122-61 и това е най-голямата загуба на Шумен в първенството. Андрей Иванов вкара 34 точки, в това число и тройка, и взе 15 борби. 7 точки отбеляза Виктор Серафимов, 6 Димитър Радев, по 5 Атанас Колев и Александър Генчев и по 2 Тунай Ахмед и Мерсин Сали. На следващия ден беше матчът в столицата с Левски 2, който специалистите сочат като най-стойностният тим в групата. Шумен беше в същия камерен и детско-юношески състав и загуби с 56-97. Андрей Иванов пак беше най-резултатен с 25 точки, като и стрелбата му от дистанция беше добра с двете реализирани тройки. Две тройки вкара и Димитър Радев, който завърши с 12 точки. Ето и останалите реализатори. По 7 Виктор Серафимов и Атанас Колев, 3 Милен Чулаков и 2 Александър Генчев. Както и в Шумен, сините имаха точен мерник от дистанция и нанизаха цели 14 тройки. Играещият старши тренер Янко Янков каза, че загубите са нормални, тъй като на неговите млади баскетболисти все още липсват мачове и самочувствие, за да могат да се изправят срещу по-големите. В класирането отборът на Шумен е пети, изпреварвайки Вида Баскет. На първо място завърши Икономическият университет Варна, който има еднакъв точков актив с втория – Чавдар Троян. Още футбол. Пари Сен-Жермен е готов да плати 193 милиона евро за бразилската звезда на Барселона Неймар. Ако сделката се осъществи, ще бъде подобрен сегашния трансферен рекорд при покупката на Гарет Бел от Реал Мадрид. С това се разделяме. От екипа на телевизия Шумен са пожеланията за приятна и спокойна вечер.